Добър ден, уважаеми зрители! Днес ще ви срещнем с един от кандидатите за Общински съвет Благоевград, кандидата за съветник господин Людмил Коцев, който няма нужда от сериозно представяне на нашите зрители, защото в годините назад така по неволя той се превърна в медийна личност, в обществена личност. Налага се, наложи се няколко пъти да излиза в национален ефир, борейки се с неуредиците в Община Благоевград. Подозирам, че това са и част от причините, които са накарали господин Коцев да се включи в тази битка за Общински съвет Благоевград, но все пак, добър ден и добре дошъл на първо място. И кое е онова, което те провокира да се включиш в тези местни избори и да се бориш за място в Общински съвет Благоевград? Живота в Благоевград стигна дъното. Бизнеса е на кантар да приключи, особено малки и средни бизнес. Младите хора изчезнаха, с това и работната ръка. Останаха само възрастните и тези, които горе-долу по някакъв начин намират ли препитание за момента тук. Какво още да допълня към това, което ти казахте? Това е мръсотията в Благоевград. Това са кучетата, които са във всеки квартал, по 2-3 глутници. И в центъра на Благоевград. Най-вече в центъра. И това, че не се обръща внимание именно от общината, че са в център. И има чувство, че тя умишлено не ги забелязва. Доста са причините, които така ме накараха и ме принудиха да застана до Валерий Смилинов, човек, който познавам доста отдавна, който притежава всички необходими мъжки качества и като тандем двамата да се бори. Изпълниме програмата, която да имаме. Само да направим една вметка тук. Валерий Смилинов е кандидатът на политическа партия Нова алтернатива за кмет на Благоевград. Той е бивш областен управител, бил и заместник кмет в община Благоевград и човек така със сериозно обществено присъствие и политическо последните години. Така е. Вие се явявате заедно, за да водите една борба, разбира. Една битка срещу това, което се случва в момента в града. Кои са основните проблеми, които можеш да маркираш в Благоевград? Много са проблемите. Като започнем от общинска администрация. Там преписките се... Няма закони, които да принудят служителите на тази община да си придвижват преписките както е. Както трябва. По нормалния начин. На фона на това искам само да вметна, че нашата община разполага с една от най-многочислените администрации в страната. Да, и това също е огромен проблем, но пък тук ясно защо едни хора трупат повече така трудещи се в общината, за да може електората да им бъде повече. Да. Това е ясно. Почти сигурен електорат. Не може община Благоевград да има 500 човека. Да, администрация. Пловдив с 4-5 пъти повече население да има 600-700 човека. Да. И да работи по-адекватно. Ами сигурен съм, че Пловдив така работи по-добре. Да. Казах ви, другото, което е буклука, кучетата, мърсотията, неуредените улици. Няма да говорим за инфраструктура. Прави си само център. Центъра не е града. Има други квартали. Има улици, които не са асфалтирани сигурно 30-40 години. Можем ли да дадем такъв пример, за да не кажем сега, че го условно си? Вижте една Хайдукови, която я преминавам всеки ден по 10 пъти. Която отива на плаж. И тя е близо от центъра. Тя на 5 минути от центъра. Да. Нали? Вижте една Хайдукова. Всичко, което говорим. Вижте улиците, които са по крайните на града. Никаква инфраструктура. Основната критика. Мръсотия. Още много неща. Не може буклука да се събира сутрин рано в 8 часа, когато всички тръгват на работа. Не може улиците да се мият през работно време, когато всички коли са в центъра на града, по улиците е спрени и така нататък. Абе, вижте един Истанбул, вижте един Чанъкале, където в Турция, където казваме, че тези хора са доста назад. Вижте, там буклука се събира между 10 вечерта и 4 сутринта. Улиците се мият през нощта, когато няма никой. Какъв модерен град сме ние? Вижте другите как се развиват, ние къде отиваме.
града не е мръднал, да не кажа последните 8 години, но града последните 12 години изобщо не е мръднал. Няма нищо направено последните 12 години за този град, да не засегам само последните 8, защото няма да е коректно. Но последните 12 години града не е мръднал. Добре, една от основните критики към местната власт също е липсата на инвестиции. Вие сте човек, който идва от бизнеса, има преки наблюдения какво се случва в икономически план в града. Защо не успяха да привлекат инвеститори в нашия град? Защо не се създадоха нови работни места? Защо изпаднахме в класацията по заплащане и най-ниски работни заплати след Видин? Защо все сме, нали, в края някъде, чуваме непрекъснато някакви оправдания, че това са изследвания на областно ниво, че тук нещата не са точно както е, но ние виждаме. Инвестиции няма. Малки и среден бизнес умира. Защо? Само малки и среден. И по-голям бизнес няма. По-голям бизнес няма, така или иначе, него го нямаше и преди това. Много мога да говоря по темата и работата ми е такава. Аз се срещам с страшно много хора в бизнеса. Познавам доста хора, и които така открити откровенно с мен споделят проблемите си. Бизнесът не е спокоен тук, в този град. Бизнесът, както и да се оправдават настоящите, които управляват, да, мисля, че не дадоха достатъчно, за да би бизнеса, малки и среден бизнес, да се настани трайно в община Благоевград. Това, че нямаме терени, това е... като няма общината терени, има частни терени. Елементарно е да се отговаря по този начин. Най-важното за един инвеститор е да има инфраструктура до обекта. И, както казах преди малко, всички преписки, които се водят след това за изграждане на новите обекти, да бъдат направени в срок. Няма да говоря. Вижте какво се случва в община Симитли. Срам е да правя такова сравнение. Доста хора от Благоевград казват, вижте докъде я докарахме да ходим на работа при Поли. Значи, Поли явно си има начини. Да, да вметнем само за тези, които не знаят Поли, кметът на Симитли, Апостолов, нали, хората, които познават като Поли. Значи Поли си има начини, в които, с които привлича бизнеса, да, и бизнеса с комуникацията, която има с него, той е спокоен и аз го познавам, много добре върват. Община Симитли, минималната заплата на един мъж е 1500 лева, напредте сравнение какво става. Добре, ти си човек от бизнеса, Люси, позволявам да си говорим на ти, защото ние се познаваме от много дълго време. Ти си човек, който се занимава с бизнес много дълги години и можеш да говориш с факти. Много хора говорят, нали, за това, което говориш ти, за липсата инвестиции, за умирането на малък и среден бизнес. Излизат от настоящото управление и обясняват, че не е точно така, че това са предизборни похвати и така нататък. Но ти, примерно, с това, което се занимаваш, ти продаваш коли на лизинг. Ако трябва да сравниш преди примерно 10 години, колко коли успяваше, колко договора да сключиш на месец, колко коли да продадеш и сега, каква е разликата и каква е загубата? Това, което правя, е лакмуса на икономиката. Когато бизнеса вижда ниша да се раздвижва, той започва да купува коли за работа, за да работи с тях. Когато вече се е раздвижил бизнеса, пък по-добрите бизнесмени пък си купуват коли на съпругите си. И това вече се вижда колко така нещата са по-спокойни, по-раздвижени и всички нали, по тая пътека са доволни. Сега колко коли продаваш на месец? Едно време правих по 30 коли на месец. Сега не мога да кажа, че правя половината, даже четвърт. Това е защото доста хора напуснаха Благоевград, няма бизнес, тези, които бяха така по някакъв начин на кантар, дали да са тук, дали да са в София, те са вече в София или в Пловдив, доста от хората се изнесоха. Това е лошо на града. Да, това е показателно. Също това, за това те попитат. Лошо на града и с... от ден на ден ние повече слизаме надолу.
Добре, защо хората, нашите зрители, тези, които ще ни гледат сега това интервю, защо трябва да излязат на 27 октомври да гласуват и защо трябва да дадат гласа си за политическа партия Нова алтернатива? Защо да се доверят на теб и на Валери Смирнов, разбира се, като кандидат за кмет на община Благоевград? Аз лично по никакъв начин не съм бил свързан политически с нито една партия. И мога да кажа, че нямам политическо минало. Мога да имам политическо бъдеще, но това ще кажат гражданите на Благоевград. Искам и се града да стане по-добър. И това ми е единствената мотивация. Искам, когато се разхождам в този град, да гледам хубавите градини, хубавите паркове, чистотата, да няма кучета задължително. Това ме мотивира, да, да срещам хора, които така се усмихват, говорят си спокойно и така нататък, за това, че утрешния ден им е сигурен. Това ме мотивира достатъчно. Относно изборите, които ще се случат на 27-ми, ако имате някакъв въпрос, ако не аз да отговоря. Отговорете ми. Много се надявам в тези избори на 27-ми този месец гражданите на Благоевград да могат да изберат промяната на своето бъдеще. На града и на техните семейства и деца, които ако са все още останали тук. Те имат абсолютно всичко, за да го направят. Имайки предвид какво се случва през последните избори, особено местни, те се превърнаха в един, как да кажа, бизнес, който определени кръгове, бизнес кръгове в града, остаряващи дълго време в този парламент, общински. Виждаме техния жизнен път в общинския. Те остаряха в този апартамент, доста хора. Даже има хора, които може да им дадем бастун. Това се превърна в бизнес. Бизнес, който е политически цирк, абсолютно политически цирк. Разликата е там, че когато аз ходих на цирк едно време, ние плащахме, за да гледаме цирк. Да, цирк. Акробати, животни и така нататък. Сега какво се получава? Участващите в цирка плащат на зрителите, за да им гледат цирка 4 години. Това се получава. Пародия. Абсолютно. Но бих казал, че всеко начало има и край и се надявам, ако не на тези избори, на следващите, българина или по-скоро българчанина да пречупи своята позиция относно тези местни избори и да не разсъждава така, че в деня на изборите иска хладилника да му е пълен, защото това след 4 години ще му е празен. Той ще е празен на следващите избори. И дали ще, доживее другите избори, за да му е пълен пак хладилник. Да. С една дума ти призоваваш хората да не продават гласа си, а да гласуват по съвест и за промяна. Аз винаги съм ги призовавал и знаеш, че имам страшно контакти. Не мога да кажа, че не съм разочарован. Има хора, които съм ги познавал. Познавам и днес, но пък не съм доволен от решението, което взимат, че нищо не зависи от тях. Изборите са пред решение, в което се съмнявам, въпреки че страшно се говори, че се полагат огромни усилия с стотици левове, за да се купуват председатели на комисии и така натам. Да. Цял град го знае, аз не ви казвам никаква новина. Да, не изненада това, което казваш. Но се си мисля, че накрая... Ако има достатъчно сериозна избирателна активност, Люси, много трудно могат да се манипулират едни избори. Чувала съм всъщност, че избори се купуват тогава, когато е ниска избирателната активност. Ако всички гласоподаватели, които имат право на глас, всъщност излязат на 27 и гласуват, малко трудно ще се справят купувачите. Ако града
има избирателна активност над 50-60%, купувачите просто отиват някъде. Ще се похарчат на празно парите. Отиват някъде, защото те каквото и да правят, как и да купуват комисиите. Между другото, тук също има маса забележки, но не само аз, но пък българският парламент пък не приема такъв закон, в който да бъде указано, че ако протоколите от изборите са подправени след подписването на избирателната комисия, това нещо да се... Да се криминализира. Да се криминализира, да. Тогава се си мисля, че както и на миналите избори показаха в зала Армеец, как си пишат и си подписват протоколите, което е смях и никой не му обърна внимание. Доволни са съответно победителите, пак тях никой не ги съди. И нещата пак си отиват в един кръг, който... Да. От който е време да излезе. И затова аз си мисля накрая на това интервю да призовем просто хората да бъдат активни, да излязат на 27 октомври да гласуват, защото този град има нужда от промяна, очевидно. Всички говорят за тази промяна, а единственият начин ние да участваме в нея е това да излезем и да гласуваме и по този начин всъщност да парираме възможността изборите да бъдат предрешени, изборите да бъдат купени. И нещо, което не е много редно, но ще си позволя да го кажа в това интервю. Говорим си, аз също живея в този град, срещам много хора, чуват се вече неща за продаване на гласове, купуване на гласове, колко достига един глас и така нататък. И в кръга на шегата си говорим с приятели, че нали, бе, вземете им парите на всички гласовите по съвест на края. В крайна сметка тези пари, които ви се дават, те не са лични пари на тези, които ги дават, те са откраднати пак от нас, от данъкоплатците, така че вземете ги, похарчете ги, но все пак гласувайте по съвест. Имате възможност, разбира се, да подкрепите и нашия гост в студиото Людмил Кълцев, който се бори за място в Общински съвет, за да отстоява неговите принципи и желанието за промяна на този град. Може да подкрепите, разбира се, и кандидатът за кмет на политическа партия Нова алтернатива, господин Валери Смиленов, с който ще ви срещнем, надяваме се, до края на тази седмица, за да може той да ви разкаже каква е неговата програма и какво е залегнало в неговите очаквания за бъдещето на Благоевград град. Люси, благодаря ти за това интервю и за искреността, която прояви в него. Много малко хора си позволяват днешно време да кажат нещата така, както ви чувстват наистина. Това е защото нямам политическо минало. Да. Надяваме се да имаш политическо бъдеще. Искрено ще кажат хората, благодаря.